Вие слушате Гласът на Капитал. Седмичен подкаст, в който журналистите от Капитал разказват интересни истории от седмицата в дълбочина с контекст и анализ. И в който търсим мнение от експерти от света на политиката, економиката или бизнеса за важните въпроси на нашето време. Здравейте вие слушате Гласът на Капитал. Аз съм Анина Санто. Този път ще започнем подкаста с цитат. Европа, каквато я познаваме, е смъртна. Тя може да умре. Това са думи на иначе най-оптимистичния сред европейските лидери, президентът на Франция Еммануел Макрон, преди Economist. Той напоследък предупреждава така за доста катастрофален сценарий, в който Европа се разпада. Истина е, че действително Европейския съюз се намира в повратна точка предвид заплаха от реална война с Русия, економическа война с Китай и САЩ, както и културна война предвид националистите и консерваторите срещу либералите отвътре. А на този фон другия месец са е европейските избори. Очакванията са за променен баланс на силите в европейския парламент и може би цялостно преосмислене на европейския проект. Точно заради това България изглежда няма как да продължи с сегашното си поведение, малко базирано на това да взима едни пари от Брюксел и предимно да мълчи или да бави важни проекти и решения. Общо взето нещата няма как да са същите. Е заключението от а, темата на броя в тази седмичния капитал. А за това какво бъдеще очаква Европейския съюз и какъв може да е пейзажът след изборите на 9 юни, може да прочетете там или да слушате разговорни с редакторите Зорница Стоилова и Огнян Георгиев. Здравейте! Здравей, Ани! Здравей! Какво мислите, на какво се дължи така трудното положение, в което Европейския съюз се намира сега? Например, ако го сравним с преди 7-8 години. Ами, преди 7-8 години света беше различен, както най-вероятно всички нас слушатели помнят, въпреки че това изглеждаше като една цяла вечност. Но истината е, че Европейския съюз преди една пандемия, две войни економически дрязги с Штатите и Китай. Някак си беше много по- оптимистичен е иронично казано от днешна гледна точка, защото аз помня Европейския съюз как звучеше преди 5-6 години и той не звучеше оптимистичен. Винаги Европейския съюз винаги е в своята същност е звучал песимистичен за бъдещето си. А, но той е известен с това, че звучи песимистичен за бъдещето си и, и въпреки това продължава да не се разпада. А, но последните няколко години бяха много драматични за всички нас и за Европейския съюз а, като проект, защото Макрон е прав, той се състои от отделни държави, от отделни хора и а, подобно на всеки друг проект, той може да се разпадне. Защо е различен днес? А, очевидно има няколко зони на напрежение, които го разтягат. Ти спомена реалната война. Която е на вратата и която разделя членките на все повече линии. Такива, които биха имали желанието да участват много повече в помощта към Украина. Такива, които нямат такова желание. Тези, които са близо до Русия и тези, които са далеч от Русия. Тези, които симпатизират и имат население, което е в по-голяма степен русофилско, като Гърция и България, например, такива държави, които нямат такова население, като северните държави. В, в Европейския съюз има много различни държави. И всяка една криза, особено такава остра криза, като войната в Украина, вади тия разделения напред когато се зачитават няколко такива кризи, пандемията, когато се случиха други разделения между ваксари и антиваксари и всякакви други подобни, вече забравени, но продължаващи да действат разделителни линии, те се натрупват във времето. И това натрупване във времето води до повече и повече разцепление. И дори по-леки трусове, които в обикновено време биха могли да минат спокойно, в днешно време се получават малко като земетресения и ти усещаш как пластовете се движат. Това е много ясно видимо в случаите с Унгария, която много дълги години беше толерирана в Европейския съюз, независимо от риториката на Виктор Орбан, но с а, Русия и с Русия-Украина и с а, Китай и с а, как кажу, общата, общата позиция на Орбан, че това, което случва в Европейския съюз е несъстоятелно и той трябва да бъде променен ако ли не е. Орбан не е казвал разпадна, но все пак той е основният противник на Макрон в този дебат. Там всеки сблъсък вече изглежда като жизнено жизненно важен сблъсък, някакси за бъдещето на Европейския съюз. И за това сегашната ситуация, в която има евроизбори, е много, ще бъде много показателна за това на къде този съюз ще поеме след това. Аз бих добавила и още Две ключови теми или трусове, а, които разтърсиха Европейския съюз като нали, извън геополитическите. И това е по-скоро, че той се бори за да запази конкурентоспособността си като икономика, тъй като знам, че и САЩ и Китай се държат доста протекционистки, имат а, субсидии за различни индустрии и а, Европейския съюз усеща как а, губи позиции в а, тази, да го наречем, търговска конкуренция, глобална. А, и тук а, неизбежността на климатичните промени, бързия възход на изкуствения интелект също а, оказват влияние върху тези процеси. Така че това е другото притеснение на... На Макрон бих казала, той даже в, в същото си изказване или в същата си реч спомена, че Европа много добре е, е успяла да се погрижи за потребителите, но не и за европейските производители все още. Така че това е друга точка, по която Европа ще се променя, вероятно. Може би ще преосмисли, да речем, даването на държавна помощ или по друг начин да субсидира различни индустрии, за да навакса това изоставане от САЩ и Китай. Mm -hmm. Освен на нещата, които ти сега споменаваш, които вероятно ще са подказа силен фокус в следващите години, а, все повече се говори Европейския съюз да се фокусира върху отбраната си, което ми се струва някакси различно сравнение с преди. Естествено, имаме ситуацията с войната в Украина в момента, де, но а, аз си мисля, че впечатлението на повечето хора като цяло към Европейския съюз е, че той е някаква бюрократична машина, много тромова, не е силна, точно може би заради това много хора така са русофилски настроени, защото Русия е това, което прави, винаги да демонстрира сила. Възможно ли според вас това да е една от ключовите промени за, за бъдещето на Европа? И да седи по-сериозно след тях? Европа за сигурност ще се промени в някаква посока, която е свързана с повече капацитет в обраната. Обаче, аз замислих за тия неща, които ти каза, които са много интересни, защото Например, в началото си говорихме за трите кризи, пред които изправен Европейския съюз. От една страна отбранителната криза с Русия, от втората е економическата с Китай и от третата културната с консерватори и либерали. Това са същите три кризи, пред които са изправени Съединените щати. Те имат абсолютно същата визия. Няма сериозен политик в Съединените щати, който излезе и каже, че Съединените щати ще се разпаднат заради тия кризи. Ето са идеята за Европейския съюз Някак си е различна от тази, например, Съединените щати. Защото Съединените щати а, ето са там, е, ние имаме тия кризи, ние ще се справим с тях. Имаме тази и тази задача, имаме тази и тази а, цел. Изпълнителната власт в лицето на президента и държавните федералните агенции ще се справят с нея по този и този начин. В Европейския съюз нещата стават много по-сложно. Много по-сложно. Ние имаме същите кризи. Обаче те изискват много повече философия, много повече разсъждения, много повече разговори между различни държави, много повече страх какво ще се случи ако? А какво ще се случи ако дойдат крайно десните? Сега. А, и, и това притеснение из, излиза според мен от там, че е, Европейския съюз все още се вижда като нестабилна конструкция, въпреки всичките си години на, на еволюция, което е много странно. Ти казваш, той се вижда като слава администрация. Аз, като човек, който се занимава с Европейския съюз много дълго време, бих, бих абсолютно спорил с всеки, че това е най-силната бюрокрация в света в момента. Защото има преди последните събития, да кажем така, имаше три много силни бюрокрации в света. Китайската, американската и европейската Та бяха трите основни бюрократични машини, които налагаха правила в света, в своята част на света, да кажем. От тях Тръмп доста негативно повлия на американската по, по ред причини. Китайската се задейства в обратна посока покрай авторитизацията и диктатуризацията на, на режима на Си. Европейската машина остана някакси основната бюрократична машина, която в момента произвежда правила и закони. Било то за изкуствения интелект, било то за големите онлайн гиганти, за всякакви неща, които регулират ежедневния живот, другите държави, включително Съединените щати, гледат към Европа за регулация. Тоест тя продължава да бъде регулаторния орган на света. Тоест тук има много силна наследствена институционална памет. В тази бюрократична машина, която работи. Тоест, тя работи на това ниво без проблем. Мисло, всеки, който се е сблъскал с Европейския съюз отвън, както, например, Македония се сблъска, както например Украина, както, например Китай, сега ще се сблъска челно. Всеки, който се е сблъскал с тази машина отвън, знае, че тя работи добре, защото тя работи по правила и, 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 и директиви, и следва тези си неща. Трудно е това да бъде променено. Тоест, тя работи добре на това ниво. Но на някакво по-високо ниво, което е политическо ниво, тя продължава да се разглежда като супер крехка. Нямам ясно обяснение защо е това. Според мен е това е някакъв граден страх на европейците, че, че нещата могат да отидат на зле. който, не, аз го разбирам, той е исторически, той е страх. Имаме какво да губим. Точно така. Имаме какво да губим. А, и той е исторически вграден, този е страх. И според мен той ще се използва много в тази кампания. Да. Но на въпросът и дали сигурността ще е важна тема в следващия Европейски парламент и за следващата Европейска комисия, категорично да. За сега социологическите проучвания сочат, че отново Европейската народна партия ще има доминиращата роля в Европейския парламент. Знаем, че Урсула фон дер Лайен също така има най-голям. Шанс да бъде отново начало на Европейската комисия и тя а, някакси вече доста ясно заяви, че тя конкретно ще работи за повече инвестиции за европейската отбранителна индустрия, за нов комисар на отбраната с делегиран бюджет. Също така това, което се очаква, е, че външната политика вече ще е в портфолиото на Европейската комисия, не както беше до сега извън нея. И това всъщност не е никаква лоша новина за България, която, както знаем, също има силна. Уражейна индустрия, която има нужда от модернизиране, както и българската армия. И ако България успее да постави а, това като национален приоритет, за който да работи на европейско ниво, би могло да спечели от, от, този, от тази тема и изобщо от поставянето и в, в европейски контекст. Да, като спомена България, тук мисля, щеше да, да, да припомним как стоеше България на картата на Европейския съюз защото предвид политиката, най-вече на, на Бойко Борисов, някакси изглеждаше, разбираме се, всичко е наред, той си прави тук какво, каквото да си прави в България, смисъл такъв, че нямаше някакви толкова значителни решения, които да се вземат в последните години за всякащи Европейски съюз, освен, може би, сега заявката за, за Шенген, за която почна да се говори все по-силно и за, за сухопътния Шенген. Но как гледат на нас в Европейския съюз е въпрос. Как гледат. <към> Това е много интересен въпрос. Защото, кой как гледа? Защото Европейския съюз е съюз от 27 автономни суверени държави, а, които се събират, за да обсъждат а, общата си политика. А иначе Европейския съюз като институции, които са съцитурирани в Брюксел, общо взето гледат чисто бюрократично на държавите, с които работят. Така че. Как? Как гледат, зависи от това кой гледа. Примерно, Орбан със сигурност гледа по един начин на нас. А, Макрон гледа по съвсем различен. То е въпроса на къде иска да върви България. А, защото ние можем да вървим и в двете посоки. А, зависимост от това кой държи кормилото. Ние бихме могли да вървим а към Макрон, бихме могли да вървим и към Орбан. А, ние сме добре позиционирани да вземем този завой. Къде? А, съдейки по настроението в българското общество, от всичките проучвания, които излизат, като изключим въпроса за еврото, който е силно политизиран. И там се разгоряха някакви зловещи кампании за и против, където българите категорично са на обратното мнение на, на, на повечето европейци за или против влизането в тази валута. В повечето други въпроси българите не показват кой знае каква разлика от останалите европейци. В смисъл, нямаме такива въпроси, които драматично да се различаваме, освен еврото и има два други въпроса, по които се различаваме. Единият, е трябва ли военна помощ да се предоставя на Украина, а, където по мнозинството от хората казват не. И вредат ли руските санкции? Което също противно на икономическата логика, повечето хора казват да, въпреки че това не е доказано економически. Но това са като цяло въпросите, по които ние се различаваме. Не, не виждам някаква, как да кажа, основополагаща разлика между нас и другите европейски държави в, в тази посока, т.е. който и управлява, ще му е много трудно да, да прави такъв завой, че да, че да докаже на българите, защо е по-добре, примерно, да се завие към. А, не знам, Русия или а, Орбан, а не да се върви към, към по-европейски тип държава и повече взимане на решение в съответствие с а, общото благо на Европейския съюз. Защото, и това е много интересно, в България Путин и Орбан са много харесвани. Те са по харесвани от а, собственици държави в интересни стинята. Но това е защото те, бъ, хората тук няма директен излъз към тия хора. Тоест .е. те не определят ежедневието им. Ако питаш хората дали харесват Бойко Борисов, резултатите са много по-различни. Защото ако Бойко Борисов имаше харизмата на Орбан на европейско ниво и бяха питали унгарците дали харесват Бойко Борисов, вероятно унгарците ще харесват повече Бойко Борисов, колкото българите го харесват. По същата причина. В допълнение политическите кризи от последните години много се отразиха и на изобщо способността на българските правителства да формулират някакви национални консенсуси, които да защитават на европейско ниво, и изобщо да, да доведеме каквато и да била тема, която е важна за българските граждани, до, до крайен резултат, както виждаме, нали, с половинчатото ни приемане в Шенген и с тези костенурски стъпки, с които се движим към еврозоната. И от, от това губят, разбира се, българските граждани, но, но другия проблем на България е, че тя някак си, освен, че не може да формулира теми, които са и важни, за които да се бори, да тропне с крак по масата, да, да, да участва в вземането на решенията, тя не успява и да привлече съюзници сред другите държави в Европейския съюз, за да може да да се бори за теми, които са важни за нас. Единственият пример, в който се сещаме българските европейски депутати да са търсили подкрепа и от други а, страни, беше с а, пакета мобилност на Макрон, който увреждаше интересите на българския тежкотоварен транспорт, където обаче не можахме и да се преборим. Да, там се провалихме шумно също. Там това, това разделение изток и запад се провали и е, изтока в опитът си да спре пакета Макрон. Но това е много добър пример как работят всъщност европейските депутати. Защото какъв е смисъл да имаш европейски депутати? Аз мисля, че това въпроси е задават много хора. Все още че идват избори. Точно изглежда, че отиват, пращаме едни хора от партиите на по-високи заплати, ама ги чуваме много рядко. Точно така. А, защото Погледни сега колко е интересно. Ние направихме тази сметка в темата на броя. Много по-сложно е да вкараш евродепутат, колкото да вкараш депутат в българския парламент. Иска се повече гласове, средно между 70 и 100 хиляди гласа на човек в миналите избори, което е много, няколко пъти повече от гласовете, които са ти нужни да вкараш човек в българския парламент. Това като мажоритарен избор е най-силният мажоритарен избор след президент и кмет на София общо. Дето. Това са mm -hmm. двата други мажоритарни избора, които изискват толкова гласове, за да, за да победиш. И въпреки всичко, тия хора са непознати за по-голямата част от българите. Те не гласуват за тях. Те гласуват за партиите си, които пращат тия хора там. Тоест партийните листи са супер важни. Тоест не толкова имената на хората, колкото марката, която ги пращаме. Но тия хора имат някаква цел, все пак, когато бъдат пратени там. Защо ги пращаме? Защото в тая. Центрофуга, която е Европейския парламент, където е съдалището на тази власт. Те трябва да могат да защитават интересите на страната, от която идват. И то, като казвам, защитават интересите на страната, от която идват, те имат много лицатия интереси. Могат да са социални интереси, могат да са економически интереси, могат да са политически интереси. Но, но това изисква някакси работа с групи тук и работа mm -hmm. с групи там. Тя е до голяма степен убийска работа. Тя е работа, в която ти да знаеш какво иска примерно индустрията на камионите в България и да можеш така да транслираш това съобщение в Брюксел, че то да стигне до хората, които гласуват там, така че те да повлияят на други хора. И, и в крайна сметка да спечелиш този вод, защото това все пак е регулиращ орган, както си казахме, на пазар от 500 милиона човека. Изключително силен регулиращ орган. И, и за една економика като българската, която. Възникват нови и нови сектори, и възникват нови и нови компании, и те се надяват да растат. И така нататък е много важно да имат такива хора, защото какво ще стане, ако утре, примерно, в част от френските IT компании се събудат и кажат, ми не може така да отива IT-то на изток и ние да хабим ресурс, както си казаха френските камионаджи. И казаха, не може българските камионаджи да ни взимат пазара. И обираха пред Макрон и Макрон затвори европейския пазар за българските камиони. Какво ще стане, ако утре IT пазара се затвори по същия начин? И... А, разбираш ли, то е, то е на този принцип действа ти не можеш да си сигурен, че няма да се случи. То може и да не се случи, разбира се, но не можеш да си сигурен, ако нямаш механизмите, по които да го преотвратиш. А, механизм... а част от механизмите, по които това се преотвратява, са тия хора, които ние пращаме в Европейския парламент, които трябва да звънят по злънците, да казват, бе, това ще се случи, а вие трябва нещо да направите. Дайте да излезем с позиция, дайте да кажем защо това е важно. Те са тия хора, които трябва да са там, поради което е вредно да се въртат непрекъснато, както се случва mm -hmm. в някои партии. Те на всеки пет години пращат нови хора, което от една страна окей, от друга страна тия нови хора, докато свикнат и като намерят вратите, на които да почукат, също изискват. Тоест, по-различна -по работа от тази в Българския парламент. Точно така. да. И, и, и другото, което е много важно, те наистина трябва да работят. Там по някакви национални приоритети, които а, са поставени от а, властта на местно ниво, а, което не виждаме да се случва. Изобщо, не виждаме и комуникация да тече между <laughs> българските евродепутати и българските правителства. За даже се е случвало. Има такива куриозни случаи, в които български евродепутати гласуват на противоположни позиции по теми, нали, които засягат България, просто защото никой не ги е информирал, каква е българската позиция. Как ще изглежда следващия Европейски парламент, така на база социологическите проучвания и, както вече споменахме, културните сатресения там с националистите? Да, това, което се вижда, както казах, е, че по-скоро печелищата партия ще е НП. Да видим все пак. Очаква се да има спад в позициите на социалистите, на либералите, на зелените също. И се очаква да има възход на крайно десните националистически формации. Като тук също има интересни нюанси, защото м, така са, според анализатори, с които разговаряхме за темата, а, има и м, известна промяна в начина по който а, започват да се държат европейските популисти в различните страни. Тоест, те някакси си дават сметка, че за да бъдат чути, както каза ОГИ на м, европейско ниво, ще трябва да се научат да говорят и малко по-експертно, а не само нали, патриотично и. Да се бием в гърдите. И на този фон, възраждане, която също вероятно ще вкара един или двама евродепутати, според пък нашите социологически агенции, изглежда още по-странно. Тоест, тя изглежда като някаква нереформирана партия от нали, проруски тип, която дори и сред така, колегите си популисти или крайно десни изглежда като нещо по-различно, като по-различно животно, да кажем. Даже м поръчахме на една агенция, която прави анализи в, в Европейския съюз, да сравни позициите на възраждане по различни теми с тези на а, сходни партии от другите държави. А, и те изглеждат доста по-различно от, от останалите. М -м -м. Може би възраждане така ще се <laughs> адаптира към процес кръви. е неизбежен с адаптацията. Примерно, какво, нещото, което се случи с господин Джамбаски на европейско ниво след последните избори, е нещо, което според мен ще се случи и с евродепутатите на възраждане. Вероятно, да. А това, което на мен ми направи впечатление, и социологията, е, че ще има по-висока избирателна активност на евроизборите, сравнение с миналите, което ми говори, че може би хората все повече осъзнават, че те са важни. Защо, както казвате вие в тази тема, в момента е най-ключово да пратим подготвени хора там. В смисъл, пак си говорим за бъдещето, какви ще са основните приоритети, които тези хора се пак ще гледат да работят. Според мен, активността се маскира от на националните избори. Тя затова ще е по-висока. Не вярвам, евроизборите изведнъж да са експлодирали като популярност. Но поради факта, че се съчетават с, с, с национални избори. А, това ще ги направи и до някъде различни от традиционните евроизбори. И това ще промени малко или много профила на хората, които България праща. А, защо? Защо, извинете, ще е важно. Вече обсъдихме защо Европа се намира в а, тази ситуация. За България е важно, защото, защото България до 2020 година когато станаха протестите в България и се разклати за първи път управлението на господин Борисов, до 2020 година България имаше много транзакционни отношения с Европейския съюз. Тя получаваше едни пари и съответно до голяма степен козируваше в Европейския съвет по всички въпроси, които вълнуваха големите държави там, с които България играеше, например Германия на госпожа Меркел. България нямаше желание да мъти водата, нито имаше желание да взима каквито и да позиции, защото политиката на господин Борисов много адекватно от негова гледна точка беше да не привлича внимание на сам. защото той нямаше желание да е нови Орбан, не искаше да, да се бори за каквото Орбан се бори, имаше желание да го оставят на мира и да не му пречат да освоява пари. И това работеше идеално в едни 10 години, в които българската економика тихо и коротко освояваше едни пари. Определени хора в нея освояваха повече пари от други. И тази транзакционна политика беше чудесна. Но тя до голяма степен предопредели това, начина по който българите виждат Европейския съюз, защото те го виждат като банкомат. А, и, и те го виждат като един банкомат, на който едни хора, определени хора са с карти ходят, тегат ни пари и после раздават част от тях на други хора. Това беше виждането за Европейския съюз. Са, че там случват някакви политики и че се говорят някакви неща, то се разбираше по бизнес канали, но обикновените хора не го виждаха много. Сега от 2020 насам, както ти казахме, Европейския съюз се промени, но с него се промени и България, очевидно, след последните три години и половина четири, в които ние имахме протести, седем избора, три правителства и така нататък. Първо господин Борисов вече не е единствения глас от България, който се чува там, което е много мащабна разлика с преди. Второ, то малко е какафони от гласове сега. Но това е по-добре, отколкото да има един единствен глас, който да казва какво ние искаме и какво ще правим. Но, но какофонията също не е идеален вариант, защото така никой не разбира ние какво искаме и никой не разбира какво мислим да правим. Което беше проблем с еврозоната и беше проблем с Шенген. А, ние едва успяхме да съберем някакси гласовеци в един хор, в който да кажем да искаме да влезем в шенген, ако е възможно. Така че по някакви по-сложни теми това те първо ще става още по-голям проблем. Но то е процес на промяна. Ние променяме собствените си отношения вътре в страната и то се промени и отношението към Европейския съюз, защото едното е функция на другото. Така че. И голямата разлика пари срещу реформи. Да, точно това. Промени се и логиката на европейското финансиране, затегнаха се правилата, изради, господин Орбан. А, заработи Европейската прокуратура, която да следи за злоупотреби с тези еврофондове. А, приеха се и плановете за възстановяване и устойчивост, които също имат съвсем различни правила на отпускане на парите. И това. Появи <laughs> това... се Европейската прокуратура. Да, това го казах, но а... това доведе до момента до, до един спад в, на евросредствата, които идват към България. Даже в последните две години бяха извадили колегите от капитал че почти сме на нула. А, има, има много голям спад в еврофинансирането mm -hmm. по ред причини. Част от тях са свързани с трансформацията на европейските програми, част от тях е с забавянето, част от тях е с политическия хаос тук. Mm -hmm. Резултатът е, че българската економика движи почти без европари в последните няколко години, което е голяма разлика спрямо преди. Така че това също е важно да се каже. Да, ми много благодаря за този разговор. А вие чуете какво ще има в тази седмишния капитал. We'll you новия капитал четете. Я е лата инвеститори при Батко. Певски наложи законови промени, които да му осигурят възможност да контролира и чуждестранните инвестиции. Арбитър при споровете вероятно ще са бивши прокурори и спецсъдии. България в новия Европейски съюз. Опасни завои. Изборите ще донесат променен баланс в Европейския парламент и нови приоритети пред Европейската комисия. И още много теми от политиката, економиката и живота в капитал. Прогнози, които се сбъдват. Ако този епизод ви е харесал и искате да слушате новите епизоди веднага, що ми излязат, абонирайте се за гласът на Капитал в Apple Podcasts, Google Podcasts или Spotify. Обратна връзка можете да ни изпращате на podcasts.capital.bg или в познатите ви профили на Капитал в Facebook и Twitter. Музиката, която чувате в този подкаст е написана от композитора Петра Дондаков специално за Капитал. А епизодът монтира Тихомир Колев.